България подкрепя по-нататъчното развитие на социалното измерение на Европейския съюз и в тази връзка отбелязва важността, която тази тема има в приоритетите на Европейската комисия. За нас е изключително важно, че по предложение на Европейския парламент инициативата за създаване на детска гаранция е утвърдена като една от основните инициативи на новата Европейска комисия в социалната област. Това е тема, която е от изключителна важност за България, не само в национален, но и в европейски план. Това беше основна социална тема и на българското председателство на съвета през 2018 година, когато бяха приети заключения относно интегрирани политики в областта на развитието в ранна детска възраст като средство за намаляване на бедността и насърчаване на социалното приобщаване. Именно на тази основа се гради националната политика за децата, като деинституционализацията на грижите за деца е една от най-мащабните реформи в социалната сфера в България. Вниманието ни е насочено и към развитие на услуги за ранно детско развитие, с фокус към деца до 7 годишна възраст от уязвимите групи, включително деца с увреждания и техните семейства, както и към бъдещите родители. Ние вярваме, че само комплексен хоризонтален подход, реализиран в партньорство на всички равнища, може да даде трайни положителни резултати. Ето защо България има готовност активно да следи и да даде своя принос в процеса на формиране на инициативи за детски гаранции на европейско равнище. Благодаря.